Ще ви покажа един имот, който съчетава три рядко срещани предимства. Атрактивна локация, разпределение, което почти никъде не се среща в новото строителство, и изключителна цена за района и площта на имота. Тук сме в Лазур, до 5-то районно, на няколко минути от Морската градина и на сравнително кратко разстояние до центъра на града. Сградата от 90-те години няма Акт 16 и асансьор, но цената на апартамента, която е на нивото на панелен блок във Възраждане, компенсира това напълно и е изключителна рядкост за Лазур. Тук има 4 отделни стаи, дневна, отделна кухня, 2 спални, 2 бани с тоалетни, 2 тераси и килер. Пространството позволява да се обособи трета спалня. Мебелите са здрави, но не са по последните интериорни тенденции. И въпреки това, ако жилището се закупи с инвестиционна цел, може спокойно да се отдаде под наем и в този вид и пак ще бъде имот с висока доходност. Между другото, има опция да се закупи и помещение на партера, подходящо за офис, работилница или склад. Този имот е за тези от вас, които търсят истинско пространство, добра цена за района и възможност да създадат дом по своя идея или да инвестират в една от най-добрите локации в Бургас. Свържете се с мен, за да го видите на живо.